Така, здравейте на всички. Започвам директно, да не става много дълго видеото. Това е трета част от албум с групата. За третото видео съм ви подготвила да видите как съм монтирала две от страниците, които са 7 общо от мукава, боядисани, като съм залепила на всяка една от тях крафт картон, който е 20,8 по 20,8. Това ще бъде за всички страници. За всички страници. Така. Т.е. или за всички листи, защото това е една страница с 1-2 листа. Т.е. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 листи с крафт картон 20,8 по 20,8. След това избирам да залепя върху крафт картона черен картон. Вие сами ще прецените дали ще лепите черен картон или ще остане само с един цвят картон, или вместо черния ще залепите декоративната хартия. Например, ето така директно. Това всеки сам ще го прецени. Аз просто искам да направите същата структура вътре и отвън на албума, а вътре кой как ще го, с какви листи, страници и цветове ще го декорира и дизайни е ваш проблем. Така, ако сложите като мен някаква основа върху крафт картона, това е 20,5 на 20,5 черен картон. На абсолютно всички листи ще сложа. И вече декоративната хартия съответно ще е с 3 мм по-малка или 20,3, 2 мм, 20,3 по 20,3. Така, но това допълнително ще си го измерите. Така, аз ще започна да декорирам албума отзад напред. Ще декорирам първо този първи лист. Така, и за първи лист казахме, трябва ни крафт картон залепен, ето го, черен картон залепен, и избирам да направя ето така отделна структура, която ми е с 5 мм. Сега ще ви дам размерите да си я запишете. Ще се отваря ето така. Това наляво, това надясно и тук имаме два триъгълника. Така, сега ако искате да си запишете ето този лист, базисния лист, ние с размери 23 по 23 см биговаме на 1 и на 1,5 см. Така, едното ние да си залепиме всички тези допълнителни крила, а 5 мм са просто да имаме разстояние от лист и лист в самия албум, на който тук сме оставили ето тук 1 см. Това като влезе тук, ето така по този начин, ще бъде залепено и както виждате остава, айде да го пъхна тук, да се види по-добре, остава разстояние ето така, за да може да стане хубава структура. Тоест, ще правим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 такива структури, като ще ви давам размерите, те ще бъдат различни разгъвки, джубове и така нататък. И това е последната. Аз започвам отзад, ако искате на вас може да ви първа. Така, може да си запишете размерите 23 по 23, биговаме на 1,5, на 1 и 1,5 от всички страни. От всички страни.
Така, тук си го записвам на лист. Така. Понеже нямам структурата, когато биговате това нещо, се получават ето тук едни квадратчета. Тя ги махаме и режеме този 1 см на абсолютно всичките, защото на него ще залепим следващите разгъвки, които ще ви дам сега. Трябват ни крила 2 броя, 20 по 20 см. Момент, да, точно така. Това са ето тези. 1, 2 броя, които залепяме отгоре и отдолу. 2 броя крила. Това ще мине всъщност от лявата страна, ще ми бъдат двете. 2 броя крила, 9,5 по 20 см. 2 броя, като на тях съм заоблила ъглите. И един брой крило, 10,5 по 20. На него също съм заоблила ъглите. Така. За тук казах, ще има триъгълници, които ще залепим ето така. Обаче на тях съм им сложила по 1 см. Какво направих? Взех си лист 20 на 20, разрязах по диагонал и биговах от двете страни на 1 см на един и другата част на 1 и 1, които ще залепят тук. Така, преди да ги залепя обаче, трябва да сложа декоративна хартия на абсолютно всичко. За мен е важно вие да направите ето тази структура. Край с нея. Това е структурата за първата страница или в моя случай за последната страница. Където е нужно, ще трябва да слагате магнити. Забравих оня път да ви кажа, че освен брац, ще ви трябват и магнити, защото това ще стане тежка структура, когато се положат дизайнерските хартии. Ще ви трябват и магнити. Където вие прецените. Ето тук, например, ако искам тия крила да са ми най-отгоре и така да ми завършва, да се затварят, трябва да сложа магнит, защото при отварянето, ето, те се веят. Но в моя случай затварянето ще бъде тези сами отляво, отиват наляво, този тук, най-вероятно ще сложа 2 магнита тук, от вътрешната страна и 2 тук. След това насам и това нагоре и най-вероятно и тук ще сложа. Тоест 5 магнита само ето за тази конструкция, която ще монтираме накрая, абсолютно накрая. Нищо няма да монтирам преди това, освен да си сложа всички страници, ето тези, да си залепя крав картона и черния картон, понеже навсякъде ще ми е еднакво. Но това ще го направя с монтирането на готовата структура. Съвсем накрая. Така, за да не стане много тежък, казахме, ще имаме 7 такива, които ще бъдат от дясно на нашия албум. И отляво избирам да направя нещо по-свободно. Ще направила съм ето една каскада, която не съм монтирала, за да ви покажа. Пак така ще сложа отдолу черен картон и ще я залепя ето така. Аз, понеже цветовете, както виждате, са такива, дистресвам абсолютно всичко. С дистрес, тук май не съм, да, работя с винтаж фото. За мен това е моя дистрес, понеже хартиите са ми такива и позволяват този цвят.
Така, ако искате да си запишете ето тази страница, това е страница 2 от първи лист. Първата структура ви я казах, сега страница 2 от първия лист. Какво ни трябва? Пак съм записала черен картон 20,5 по 25, 20,5. Декоративна хартия, която е 20,3 по 20,3. Имаме крав картон за снимки. Тези са за малки снимки. Момент само. Те са 6 броя. Но трябва да донеса линията, защото тук съм си записала за другата страница снимките, а не и за тази. Момент само. Така, ще ни трябват 6 броя, 9 на 9 и 1 см за отзад, т.е. 10 на 9, 6 броя. Ама аз съм ги записала, да, 9 на 10, 6 броя, ето ги. Биговаме на 1 см и става 9 на 9 и ги редиме. Ето така, съм ги пъхнала в декоративната хартия. Така, някак си ми по-харесва. И тук съм направила колан отгоре и отдолу, който е един брой 6 по 17 см и един брой 6 по 10,5. Този е 6 по 17, 6 по 10,5 и биговаме на 2 см и двата от едната страна. Биговаме на 2 см от горната част и този от 2 см долната част. Така, залепила съм с тиксо, не съм залепила с двойно лепещо, защото не знам, напоследък двойно лепещото нещо не ми действа добре, гнусно ми е, гадно ми е и за да направя протекция на тия крила съм ги залепила с тиксо. След това ще нанеса лепило по цялата част и ще залепя върху черния картон или директно тук. Така, за всички леви части от целия албум ще правим някакви такива раздвижени малки конструкции или някой поп-ъп ще гледам да направя. Това ще е за левите страни на албума и такава конструкция за десните, т.е. 7 за левите от този тип и 7 за десните от този тип, като за всяка една ще правя видео по-отделно, ще ви давам размерите, както днес. Така, това беше с първи лист или последен в моя случай. Ето с този, това е за него конструкцията и това малкото тук. Следващото видео ще бъде за втори лист. Казах, аз ще работи отзад напред. Втори лист или няма значение, просто за да видеята да са по-интересни и по-подредени, така ще ги описвам. Втори лист, трети лист, така нататък. Втори лист, първа страница и втора страница, трети лист, първа страница и втора страница и така нататък. Забравих да кажа тук, също ще има магнит. Няма как
трябва да се затвори това нещо. Или някаква закопчалка, каквото измисли. Също ще го декорирам с черен картон и с ето така. Нали, съответно, за да е по-красиво. Всичко ще бъде декорирано без тези, не знам, ще измисля може би някакви рамки, а може и да ги остава така, само с, да кажем, декоративен или черен картон. Така, това е всичко. Няма да снимам първи лиси и страниците 1 и 2. Ако някой трябва да се сети нещо, ще трябва наново да си пусне видеото, защото искам да са само видеа, за да мога да ги кача в YouTube, в канала ми, за да е по-подредено и там може да не се загуби звука, докато в групата понякога се губи звука. Така, това беше от мен за това видео. Продължаваме по-натам бавно и славно. Хубава вечер!